Над 300 мм артикулация на окачването, толкова може този Land Rover Discovery. Това е повече от почти всички SUV по онова време. Знаеш ли, че това Discovery комбинира здрава конструкция с твърди мостове и спирално окачване отпред и отзад? Резултатът е изключителна проходимост и комфорт дори на най-неравния терен. Но това не е най-интересното. Land Rover използва блокируем централен диференциал и при някои версии система за нивелиране на задния мост. Така Discovery остава стабилен и балансиран, независимо от товара и терена. Историята започва в края на 80-те, когато Land Rover търси начин да съчетае лукса на Range Rover с практичността и здравината на Defender. Резултатът е Discovery, SUV, който предлага истински комфорт извън пътя, без компромис с здравината и проходимостта. И тук идва най-интересната част. Тази комбинация от технологии задава нов стандарт за офроуд автомобилите и влияе на развитието на целия SUV сегмент. Представи си, SUV, който не тресе, а буквално плува по дупки и неравности. Коя марка или модел да разгледаме следваща? Последвай за още автомобилни факти. А ако искаш да подкрепиш канала, линк в профила.